С напредването на възрастта много мъже започват да забелязват промени в нивата на тестостерон, особено след 40 годишна възраст. Тестостеронът е от съществено значение за множество аспекти на здравето, включително енергията, настроението и либидото. Намалените нива на този хормон могат да доведат до различни неприятни симптоми и дори да повлияят на качеството на живот. Въпреки че много хора прибягват до анаболни хормони, съществуват естествени методи за увеличаване на тестостерона, които не само са безопасни, но и ефективни. Този текст представя пълен и детайлен наръчник за естествени стратегии, които могат да помогнат за подобряване на нивата на тестостерон чрез правилно хранене, здравословни навици и физическа активност. Целта е да се предоставят полезни съвети и информация, които да помогнат на мъжете да се чувстват по-добре в собствените си тела и да подобрят цялостното си благосъстояние. Храненето играе ключова роля в естественото увеличаване на тестостерона. Съществуват 16 храни, които са доказано ефективни за стимулиране на нивата на този важен хормон. Желатин. Той е богат на аминокиселини и помага за възстановяване на мускулите, което е съществено за производството на тестостерон. Може да се включи в диетата чрез желе или добавки. Доматите. Те съдържат ликопен, мощен антиоксидант, който поддържа здравето на простатата и подпомага производството на хормони. Консумацията им свежа или като сос е препоръчителна. Цвекло. Това кореноплодно растение подобрява кръвообращението и може да повиши нивата на тестостерон. Салати или сок от цвекло са отличен начин за включването му в ежедневието. Орехи. Те са източник на полезни мазнини и минерали, които играят важна роля в хормоналния баланс. Препоръчва се да се консумират като закуска или добавка към ястия. Нар. Този плод е богат на антиоксиданти, които защитават клетките от оксидативен стрес и могат да повишат нивата на тестостерон. Неговият сок е вкусен и полезен. Джинджифил. Известен със своите противовъзпалителни свойства, той също така повишава тестостерона. Може да се използва в чайове или като подправка в ястия. Стафиди. Богати на минерали, те могат да помогнат за повишаване на либидото и енергията. Лесно се включват в закуски или десерти. Лук. Съдържа флавоноиди, които могат да стимулират производството на тестостерон. Често се използва в готвенето, но може да се яде и суров в салати. Спанак. Източник на магнезий, който е важен за производството на тестостерон. Може да се консумира свеж или приготвен. Суров какао съдържа антиоксиданти и може да подобри настроението, което е важно за хормоналния баланс. Може да се добавя към смутита или десерти. Стриди. Известни с високото си съдържание на цинк, те са отлични за увеличаване на тестостерона. Препоръчва се да се консумират прясно приготвени. Синьо сирене също съдържа полезни мазнини и минерали. Салати или ястия може да бъде полезно. Семена от тиква. Те са богати на цинк и магнезии, които подпомагат производството на тестостерон. Лесно могат да се добавят към закуски или салати. Чесън. Увеличава нивата на тестостерон благодарение на алицина, който намалява кортизола. Често се използва в кулинарията. Картофи. Съдържат витамини и минерали, които помагат в производството на хормони. Могат да бъдат приготвени по различни начини. Яйца. Те са източник на протеини и витамини от група В, които са важни за хормоналния баланс. Яденето им за закуска е отличен вариант. Основните хранителни вещества като цинк, магнезий, витамини от група В, витамин D, антиоксиданти и аминокиселини играят решаваща роля в производството на тестостерон. Включването на разнообразие от тези храни в ежедневната диета може значително да подобри нивата на хормона. Качественият сън е друг основен фактор за поддържане на оптимални нива на тестостерон. Дълбокият сън е особено важен за хормоналната регенерация и помага за предотвратяване на повишаване на кортизола, хормона на стреса, който потиска производството на тестостерон. Излагането на слънце също играе важна роля в производството на витамин D, основен предшественик на тестостерона при мъжете. Редовното излагане на слънчева светлина може значително да увеличи нивата му, а проучвания показват пряка връзка между витамин D и тестостерона. Физическата активност е ключова за естественото увеличаване на тестостерона. Композитните и резистентните упражнения, като клекове, лек преса, набирания и лицеви опори са особено ефективни. Клекове.
Те активират множество мускулни групи и помагат за увеличаване на тестостерона чрез натоварване. Лек преса. Тази тренировка е полезна за изграждане на мускулна маса и подобряване на хормоналния баланс. Набирания и лицеви опори. Тези упражнения не само че укрепват мускулатурата, но също така повишават тестостерона чрез увеличаване на общата мускулна маса. Препоръчва се редовно практикуване с подходяща честота и интензивност, което ще доведе до видими резултати в нивата на тестостерона и общото благосъстояние. Тези стратегии предоставят основата за естествено увеличаване на тестостерона и допринасят за подобряване качеството на живот след 40-годишна възраст. Следвайки представените стратегии за естествено увеличаване на тестостерона, мъжете над 40 години имат възможност да подобрят значително качеството на живота си. Чрез правилното хранене, здравословните навици и редовната физическа активност е възможно не само да се повишат нивата на този важен хормон, но и да се укрепи цялостното здраве. Поддържането на балансирана диета, която включва богатство от полезни храни, е основополагаща стъпка. Същевременно, качественият сън и излагането на слънце са пренебрегвани, но ключови фактори за оптимизиране на хормоналния баланс. Физическите упражнения, особено силовите тренировки, предизвикват положителни промени в тялото и умственото състояние, което е важно за поддържане на високи нива на енергия и жизненост. Независимо от предизвикателствата, свързани с напредването на възрастта, мъжете могат да поемат контрола над собственото си здраве и благосъстояние. С правилните подходи и ангажимент към личното си развитие, те могат не само да се чувстват по-добре в собствената си кожа, но и да постигнат дългосрочни ползи за здравето си. Следвайки тези насоки, всеки мъж може да открие нови източници на енергия и жизненост, които ще му помогнат да живее пълноценно и активно. Важно е да се помни, че промяната изисква време и постоянство, но резултатите със сигурност ще оправдаят усилията. С напредването на възрастта, много мъже се сблъскват с предизвикателствата, свързани с намалените нива на тестостерон. Този хормон играе важна роля в различни аспекти на здравето и благосъстоянието, включително енергийния уровень, настроението, либидото и дори мускулната маса. Важно е да се разбере, че съществуват естествени методи за увеличаване на тестостерона, които могат да помогнат на мъжете да се чувстват по-добре в телата си и да подобрят качеството на живота си. Разширявайки темата за храненето, можем да разгледаме по-подробно как различните храни влияят на производството на тестостерон. Например, желатинът, който споменахме, не само че е богат на аминокиселини, но също така съдържа колаген, който е важен за здравето на ставите и кожата. Включването му в диетата не само че подпомага хормоналния баланс, но също така може да подобри общото физическо състояние. Доматите са друг важен компонент от диетата. Ликопенът в тях не само че помага за здравето на простатата, но също така може да играе роля в защитата от някои видове рак. Консумацията на домати в различни форми – свежи, печени или като сос – предлага множество ползи. Цвеклото е известно със своите свойства за подобряване на кръвообращението и увеличаване на нивата на азотен оксид в организма. Това може да доведе до повишена физическа издръжливост и ефективност по време на тренировки. Сокът от цвекло е популярен сред атлетите именно заради тези ползи. Орехите и семена от тиква са отлични източници на здравословни мазнини и минерали. Освен цинка и магнезия, орехите съдържат омега-3 масни киселини, които са известни със своите противовъзпалителни свойства. Те могат да помогнат не само за увеличаване на тестостерона, но и за подобряване на сърдечно-съдовото здраве. Нарът е не само вкусен плод, но и мощен антиоксидант. Проучвания показват, че сокът от нар може да повиши нивата на тестостерон при мъжете. Честата консумация може да окаже положително влияние върху либидото и сексуалното здраве. Джинджифилът не само че подобрява храносмилането и поддържа имунната система, но също така доказано повишава тестостерона при мъжете. Използването му в ежедневната диета чрез добавяне към чай или ястия може да донесе значителни ползи. Лукът е друг продукт с интересни свойства, освен флавоноидите, които настъкят веднага, те изискват време и търпение. Резултатите обаче ще бъдат осезаеми: повишена енергия, по-добро настроение, укрепено сексуално желание и цялостно чувство за благополучие. Мъжете трябва да запомнят, че грижата за собственото здраве не е егоистичен акт. Това е необходимост за осигуряване качествен живот не само за тях самите, но и за семейството им.
Правилното хранене, физическата активност и добрият сън са основополагающи стъпки към постигане както личностно удовлетворение, така и дългосрочна здравословна перспектива. Като се вземат предвид всички тези фактори, можем уверено да кажем, че мъжете над 40 години имат реалната възможност не само да задържат младостта си по-дълго време, но и активно да участват във всички аспекти от живота си, от работния процес до социалните взаимодействия. Чрез усвояване на тези практики всеки мъж може успешно да управлява собственото си здраве и благосъстояние независимо от предизвикателствата на възрастта. От друга страна, важно е мъжете над 40 години да разберат значението на социалната подкрепа във връзка с тяхното здраве. Участието в групови дейности или тренировки с приятели не само че прави упражненията позабавни, но също така предоставя мотивация за постигане на поставените цели. Социализацията играе ключова роля в психичното благосъстояние. Тя помага за намаляване на стреса и тревожността, което положително влияе върху хормоналния баланс. Мъжете могат също така да се възползват от техниките за управление на стреса като медитация или йога. Текстът представя важността на социалната подкрепа и психичното благосъстояние в контекста на здравето на мъжете над 40 години. Участието в групови дейности или тренировки с приятели не само прави упражненията позабавни, но също така предоставя необходимата мотивация за постигане на поставените цели. Социализацията играе ключова роля в психичното благосъстояние, като помага за намаляване на стреса и тревожността, което положително влияе на хормоналния баланс. Техники за управление на стреса, като медитация и йога, също могат да бъдат изключително полезни за мъжете в тази възрастова група. Медитацията помага за успокояване на ума и намаляване на нивата на кортизол, хормонът на стреса, който може да потиска производството на тестостерон. Редовната практика на медитация позволява не само физическо, но и психическо възстановяване, което е от съществено значение за поддържането на добро здраве. Йога е друга форма на физическа активност, която предлага множество ползи. Тя не само че подобрява гъвкавостта и мускулния тонус, но също така насърчава релаксацията и умственото спокойствие. Чрез комбинация от дълбоко дишане и контролирано движение, йога може да помогне за увеличаване на общата жизненост и енергия. Друго важно аспекта е хидратацията. Често пренебрегвана, адекватната консумация на вода играе ключова роля в поддържането на оптималното функциониране на организма. Дехидратацията може да доведе до умора, намалена концентрация и дори до нарушения в предизвикателствата, свързани с възрастта. Важно е да се помни, че всяко усилие ще даде резултати. Повишена енергия, по-добро настроение и цялостно чувство за благополучие. За мъжете над 40 години грижата за собственото здраве не е егоистичен акт. Това е необходимост за осигуряване качествен живот не само за тях самите, но и за семейството им. Правилното хранене, физическата активност и добрият сън са основополагающи стъпки към постигане както личностно удовлетворение, така и дългосрочна здравословна перспектива. Всеки мъж има възможността да открие нови източници на енергия и жизненост чрез следването на тези насоки. Чрез ангажираност към собственото си здраве, те могат не само да задържат младостта си по-дълго време, но също така активно да участват във всички аспекти от живота си, от работния процес до социалните взаимодействия. Важно е обаче всяка промяна в начина ни на живот да бъде извършвана постепенно с търпение и постоянство. Промените изискват време, резултатите обаче със сигурност ще оправдаят усилията. Мъжете трябва активно да се грижат за себе си, не само чрез физически упражнения или правилно хранене, а също така чрез социална подкрепа и психично благосъстояние. Чрез интегрирането на всички тези аспекти в ежедневието си, те могат значително да подобрят качеството си живот след 40 годишна възраст. В заключение, мъжете над 40 години имат възможността да подобрят значително качеството на живота си чрез прилагане на естествени стратегии за увеличаване на тестостерона. Чрез балансирано хранене, редовна физическа активност, качествен сън и управление на стреса, те могат не само да повишат нивата на важния хормон, но и да укрепят общото си здраве и благосъстояние. Важно е да се подходи към тези промени с ангажимент и постоянство, като се помни, че всяка крачка в правилната посока ще доведе до дългосрочни ползи. С правилните навици мъжете могат да постигнат ново ниво на енергия и жизненост, което ще им позволи да живеят пълноценно и активно.